Здравейте, госпожо Ковачева. Здравейте, господин Рачев. Как сме днес? Ми, като за предпоследно. Като за предпоследно. Да. Как звучи предпоследното? Ми, за мен е тъжно, защото аз харесвам това, което правя. Да. И за мен ще е малко така различно и тъжно, пък от друга страна идва лято, идва море, идва почивка. Ето, не се знае на кое море ще бъдем обаче. Ами на което се изберем, ние правим изборите. На черноморието. Може някой друг да не ги избере. Американското. Еми, да, той съдбата се намесва, но и ние пък и ние понякога участваме. Тук е господин Ванката и той влезе вътре в играта. Нещо, което е необичайно толкова на време да се включи. Защо? Аз по принцип повече от минута, две не закъснявам, като изключим последния път. Еми, то минута, две в Англия. Той английски възпитаник, между другото. Била в Англия. Не, бих казал световен. Световен, така е, съгласен съм. Така е, звезда от световна величина. Обаче си носи си ориенталското в него и винаги закъснява, обикновено закъснява. Не много. Все пак трябва да знаете, че аз, за разлика от много от тук присъстващите, не съм психолог и имам работа, с която си изкарвам прехраната. Това не трябва да го забравят. Да, бе, на нас това не ни е... И често пъти на мен ми коства изключителни усилия да участвам тук. И ако наистина това закъснение от една-две минути ще ви кара по този начин да реагирате, за мен е много по-лесно да не участвам, когато ще закъсне една-две минути. И както прецениш, Ванка, въпрос на... А, не както преценя, каквото е вашето отношение в крайна сметка. Ако се чувствам нежелан, няма да участвам, разбира се. Значи, това зависи от вас. Нали? Вие може да накарате един човек да се чувства желан или не. Значи, естествено, че си желан. Само в момента, нали, се чувства пак от предишния път това, тази деструкция, която тръгна, ще върви по какъв начин. Ето едно нещо като... Същото мога да спомена за вашия коментар, тъй като това кратко, малко закъснение. Ванка, смятам, че реакцията на това не е много правилна, професионална. Защото е хубаво да сме на време. За мен също това не е работа. Аз работя тук, както виждаш, безплатно, без еди, какво си, хабяса, правя неща, които са огромен труд. Но го правя за доброто, бе. Не мисля, по-скоро, че е нека кажа така, е във вашата професионална сфера, което сега няма смисъл. Да, филми не е точно в професионалната сфера. Да, професионалната, но го правя за психотерапия, за хора да помогна. С такава цел. Нито пари изкарвам от това, нито огромен труд е мод. Знаеш, много добре мога да се стоя на индивидуалните сесии и т.н. За всеки е така. Но това е ново нещо. Въпросът е тук, че деструкцията, която виж в трепетите на пеперудата, като тепне едно такова, затова значи, моите такива супервизори, айде да ги наричам, ми казаха, човек с лека патология има ли, не го пуска в една група. Моментално го махаш, защото той ще донесе вътре това нещо и ще взриви цялата работа. Както ми се е случвало много пъти. Аз съм ларш, давай, пускам, давам и така нататък. И ето го ефекта от цялата тази деструкция. Тя като тръгна, не спасявам. Става. Затова бутона за изключване, штрак и това е. Така правят хората. Ама айде, нали не и се. Но Ванка... Това даже с бутона за изключване не го разбрах точно какво имате предвид. Бих ли го обяснили малко по-ясно? Абе не го казвам за тебе. Казвам го за други хора. Сега не се включва и ти в другите хора. Да. Дори и без това е
Аз не знам защо. Нали, това е цялата работа. Деструкцията си тръгва и си върви. И те на това разчитат деструктивно. Тя е като зараза. Казах го, Ванка, за времето, защото е изключително важно. Както знаеш, да имаме някаква такава дисциплина в ума. Където и да отидем, каквото и да правим, да сме да си носим тази дисциплина в себе си. И това е част от играта, която се мъча тук да въведа. Когато сесията е платена, всяка една минута и пиструва 50 лева, най-евтината сесия на 50 лева за 50 минути, един лев е една минута. Знаеш много добре, като тиш там на паркинга и не си пуснеш еди какво си смс-а, ти се върти и човек си прави сметката. Обаче, когато е нарисат така нещата, не си правят. По-добре е да бъдем на време, да бъдем точни. Това е идеята на и аз за това го правя непрекъсно. И затова обръщам внимание на тия. Какво ще кажеш? Какво да кажа? Аз казах каквото имам да кажа. Винаги се старая да съм на време. Това, че ми се случва да закъснея буквално няколко минути, на последния път повече, не последния, предпоследния път повече. Не смятам, че се нуждая чак от такова внимание. Мисля, че има други хора, на които може би е по-добре да се направи тази забележка, отколкото на мен. Има, виж, но, аз нямам никакъв проблем. Аз нямам никакъв проблем да чуя и да си изразя своето мнение. Да, както аз разсъждавам и смятам. Казвам ти, дъжд ще се ще с нахо. Добре, ама ги няма снахите да слушат. Ами няма ги снахите, да. Ало. Да. Окей, и да се отдържа напрежение. Така, никак не е лесно. Добре, айде, от споделяне от седмицата. Иска ли някой да започне? Аз мога да започна. Здравейте. Чуваме ли се добре? Явно се чуваме. Моята седмица малко нищо особено в нея. Работа. От друго. И да ти кажа, нищо интересно нямаш в моята седмица, освен работа. И затова, нали, исках да започна първи, че да се отредя. Тук вкъщи разни неща се отдадох. Размествах, почиствах, пренареждах гардероби, дрехи, изхвърлях. Всичко основно, което бях зарязал във времето, го свърших тук уикенда. Бях си в София, не съм пътувал никъде. Гледах снега. Общо взето това е. Радвам се да ви видя сега. Стават ни още няколко сесии. Дано да сме ползатворни в тях. И мога да дам думата на Веселин. Добър вечер и от мен на всички. Аз да проверя дали ме чувате добре, ако трябва корекции да направя някакви, но изглежда нещата са окей. При мен доста емоционално наситена седмица, така от високо напрежение, балансирайки между работата и грижите за майка ми, която все още е в болница, но мина успешно операцията, така че тепърво предстои един дълъг процес по възстановяване.
И това беше в центъра, нали, и продължава да бъде като фокус на съзнанието. И всичко гледам през това. Деня минава през това на различни етапи, но съм така щастлив, че първото препятствие беше преминато успешно. Сега предизвикателството е много по-голямо, за да може да почне лека по лека да прохожда, да почне да се чувства се по-добре, тъй като в момента не е така. Това е голям психологически товар. Трябваше ли да правим това? Съответно, аз така реалистично се опитвам да обяснявам, че друг вариант нямаше просто. Ако е имало, не щеше да се случи. Такива разговори водим, но да, както е казал един мъдър човек, може би Шекспир, всичко е добре, когато завършва добре. Разбира се, неизменно върху мене се отрази безумието, на което ставаме свидетели през последните 4-5 дена, свързано с Украина, с Русия. Аз съм абсолютно в унемя от действията на този човек, чието има дори нямам намерение да споменавам. И дълбоко разтревожен и притеснен от случващото се, тъй като не се знае в следващия момент на къде ще отидат нещата. Дали всичко няма просто да се влуши още повече, вместо да добие някакво по-положително развитие, но предполагам, че трябва да почакаме, за да видим, доколкото знам, днеска върви в този момент опит има за. Надявам се силно и вярвам, че като за начало първото безумие на това да се стреля, да се пускат бомби, да се гърмат цивилни и да се сриват блокове, ще спре от там насетне, ако останала капка разум, той може би ще прелее в нещо далеч по-конструктивно. Тая дума има някакво значение в момента. Ей такъв микс от емоции, насред които човек трябва да прави изкуство, което неизбежно също наклонява везните в негативна посока, но така е, балансираме различни роли, изпълняваме и попадаме в тях, както неведнъж сме говорили. Просто силно се надявам, че кривата лека по лека ще почне да бъде възходяща на всичко това, което се случва напоследък. Като с това и завършвам. Благодаря за вниманието и давам думата на Петя. Здравей! Заповядай. Здравейте! Много ми е приятно да ви видя. Отново на линия. При мен всичко е наред. Една и съща. Дните минават толкова бързо, неусетно. И така. Постоянно има какво да се прави, какво да се мисли, какво. Въобще много е, много е така, как да кажа, от една страна забързано, от друга страна пък едно и също, но в крайна сметка живи здрави, всичко е наред. И така, няма нищо, което да е интересно да споделя. Том сме на крака, е добре. И радвам се да ви видя. Аз малко закъснях, извинявайте. Не знам кой не е говорил. Може би, не знам, Мария. Да, не съм говорила. Благодаря. Ами да, също живея с това, което се случва, войната. Така че е много трудно след една пандемия пък да влезем в друга такава подобна и то преднамерена и неоправдана. Така че
просто наистина каквото можем и както можем с мисли или финансово можем да помогнем. И от друга страна да сме благодарни, че ние не сме в това състояние все още, да се надяваме, че няма и да се случи по-нататък, да достигне и до нас, но да се радваме на това, което имаме днес. Така че да ценим много повече моментите, които сме заедно и моментите, които имаме като възможности. Така че това е от мен. Всичко иначе е нормално. Няма нещо, което да мога да изкажа. И така давам думата на Ванката. Здравейте. Последната седмица, какво при мен е пак работна предимно. По-интересно, по-интересно. В селото бях на рожден ден. Се видях с разни хора, не бях виждал отдавна. Беше относително забавно. И може би единственото нещо по-така, че вчера нещо гледах тук някакви неща, нали там по телевизията. Да, Тоня. Става ми много тъжно, мъчно за тези клети хорица, дето са тръгнали, те не знаят на къде отидат и какво правят. Та днеска ходих, пазарувах някакви неща, занесах. Едни познати правят някакви организации там за... Между такива. Неща от първа необходимост. Та ходих по-рано там да ги занеса в някакъв офис, къде ги събираха. И в общи линии това може би беше нещо, което така ме трогна през последната седмица. И предполагам и още известно време и се надявам да приключи колкото се може по-скоро тази ситуация, защото това е пълен абсурд. Но за съжаление факт. И така. Това е това. На господин Рачев да му дам думата. Да, добре, мерси. Ами, какво да кажа, и аз съм потопен, както всички, в общата хистерия, предизвикана от психопатологията на някакъв човек, то не е един човек, митите са много. Но тази групова психопатология днеска, даже днешната сесия, може би, ще даде известна информация за това, което се случва. Същевременно се мислих за тази психопатология, като проникне в групата по един нездравословен начин. По-скоро простащината и идеята за нея като разрушение, тя кореспондира и с това, което се случва навън. Аз също наследам. И вероятно се сещате, че простащината също не е в репортера от роли. Но години наред се мъча да излеза от тия неща и да ги удържам в себе си, както животинското, така и това, за да можем да бъдем в по-цивилизовано общуване. Защото истинското общуване не е като това при животните, а е като някакси по човешката част, по-духовната част от себе си да извадим. Особено когато предмет за разговорите са тук в момента, в групата са проблемите, обаче през призмата на изкуствата и науката. Няма език на малата, на простащината, няма работа тук. Въведем ли го това нещо, тая зараза, плъпне ли, няма спасение. Ставаме като всичко останало.
Идеята да сме малко по-мислещо общество. И тези ефекти, които се случват сега в света, те са плод на пак такава психопатология, подобно, която е много заразна, много лесно прониква през интереси и през най-задругирата. Идеята за разрушение е заложена много дълбоко в човешката психика. И пак повтарям, че в днешната сесия ще видим това също. Иначе аз тук трябва да изписвам Димитър и съм в така бойна готовност на 3 март. Вместо нали, да ходим по празниците, ние ще ходим пак празник, да, да изписваме инсултният ми син, който обаче започна да се движи с проходилка, ама казва, че може би по-нататък ще махне и бастуните и да се надяваме, че ще почне да се справя поне сам с себе си. Защото колкото и да ми е харесва да съм баща, никак не е приятно да видиш детето ти отново да е агресирало в бебе. Когато то трябва да има бебе. И не са случайни работите, между другото. И част от отговора е в това, което си приказваме тук в нещата. В днешната сесия обаче няма да участва Румина, защото ми писа преди малко, че имала проблем с някакъв мадрец и в момента на заболекар да й вадят мадрец. И няма да може да участва нищо без нея. Ще трябва да се справим. Мария Джигрева каза, че ще участва. Няма я за сега. Но въпреки това ние ще продължаваме да действаме. Това е предпоследната сесия. Няколко души бяха пожелали да бъде за куклите и панделки. Нещо, което е преди много време. Преди него беше модула за училището, ученическите години, а това е в модул детство. И за да се върнем на модул детство, аз като гледам, тук никой от вас не е бил в този модул, освен Иван Май. А и Юри. Обаче те в момента са изключени. Юри, ти нали беше в детство? Тук съм тук. Да, бях. Да, той представи неговият епизод, се казваше, неговият сценарий се казваше Поля 13. Да. Обаче нямаше интересно много. Ако искаш, кажи за какво става въпрос. Да, аз наскоро се сещах за... Преговорих си историята, защото аз така във времето си казах, бе имаме една, две, но те се оказаха 3 или 4. Та Полет 13 е една от тях. Това е, така ми дойде, то никога не знам откъде идват историите, които иска да разкаже човек. Една птичка, която се роди на терасата ми. Гълъбче. Накратко, скъсваше ми нервите първите дни, защото аз бях 17 годишен. Вълнуваха ме тъкмо по дискотеките, бях започнал да ходя. Прибирах се сутрин по светло и една от сутрините при заспиване почнаха да се чуват страшни писъци от терасата, където нали, съм си отворил да си проветрява, да влиза въздух сутринта след тия дискотеки. И грачене и на втората или третата сутрин станах и гледам
едно яйце се излюпило, едно гълъбче в една саксия стара на тераста, която седеше. И го гледам, гледам и то още нямаше очи, то новороден. И аз викам си, абе, какво да правя сега, аз няма да мога да спя. Какво да го правя това гълъбче? Затворих вратата, легнах пак и между другото така си продължиха нещата. Във времето почнах да му давам водичка, да го наблюдавам как се развива. Нали, защото аз, това беше 13-я етаж, затова е полет 13, аз живеех на 13-я етаж и нали, нищо не можех да не трябва, не трябваше да го изхвърля, хоп, и да го убия, нали, единия вариант, най-чистия, за да мога да си спя. Обаче го гледах, се оказа моя избор, подгледах го някъде месец, може би, виждах и родителите му, че започнаха да прииждат, гълъбица, майка или баща, не знам, носиха му храна. Те почнаха да си погледат. Видяха, че нали, е оцелил гостоприемна тераса. И така една сутрин след пърпореше напред-назад, блъскаше се в... опитваше се да лети. И след около 5 дни някъде вече шумовете и грачането ги нямаше. Птичката беше намерила своя изход, предполагам, и начало на така на естествения си живот да полети. Това беше така, нали, накратко. Интересно беше, много неща тогава през главата ми минаха. Някакси като някакво, как да кажа, осъзнаване. Едно от осъзнаванията ми в живота да избереш грижата, когато може просто да се оттеглиш от грижата и да махнеш. И може би, нали, беше ми приятно и накрая изпитах чувството на тъга, когато се разделихме. Каквото и да е, с който и да свикнеш, когато се разделиш, има доза тъга. Но разбираш, нали, че всеки си има своя път и така. Това беше първо моята история. Приятна, интересна. Тя в дълбочина е разказана по друг начин, с други термини, с по-дълбоки чувства. И така, някой ден може да си ги припомним тези истории пак. Ти ако направиш по-нататък, ако направиш такъв, ние да сме направили филм, защото той не записа гласа си и не го изпрати. И остана без резултат. По-нататък, обаче в битка, в юношески години, в ученически години го направи. Но говорим тук в момента, за да може да видите в какъв контекст долу-горе се появява разказа на Мария. Преди това аз имам едно споделяне от детството, което е също за гълъбче. И разказвам една история, в която много ранна детска история, в която майка ми се връща от училище, учителка, от гимназията съвсем наблизо до нашата къща. Но, и до нас е едно гълъбче. Учениците се охванали, защото не можело да лети. И го подарили, защото те ме познават там, те ме води от време на време. И го подари, нали, като за мен да му се радвам там. И аз по него време живея в Нова Загора, в двора на нашата къща, тя е в центъра на града, на дядо ми къщата всъщност. И на двора го сложих в един кафес, такъв касетка. Обаче съм много малък, 3 или 4 години някъде, такова нещо. И още не разбирам от птици, не знам си какво, аз не смея да го пипам, защото, нали, ме е страх от него. Обаче му давам там трохи. Мария се радва. В това време пристига един мой приятел Гошо, който е една година по-голям от мен, от съседната къща.
обаче баща му е ловджия. Той е много компетентен по въпросите за животните. Аз му казах, че това, че тук е гълъбчето, не знам си какво е то малко и не може да лети. Той дигна касетката, то обаче се изплаши и изглежда гълъбчето и излетя. Полетя и кацна на отсрещната дърво, и аз се раздевах, нали, че се загубих играчката. И се прибрах в къщи. Гошо човека се мъчеше се пак да му утешава. Обаче се прибрах в стаята и не искам да излезам. И баба ми дали, казаше, че дядо ми казал, че ще ми хване от друго гълъбче. И аз нали, казвам, че аз друго не искам, бе, аз искам моето. И върху тази история се намеси тук приятелката бивша на Юли, която участваше. Тя пише там стихове, направи някакви стихове и по нея направихме един такъв видеоклип, в който някакси много се израдвах за него. И защо се зарадвах, ще разберете в днешната сесия. Много ми харесваше, макар че някаква тъпа детска история изглежда на пръв поглед. Зад нея се крие основен проблем. Естествено ви го разбрах такъв. Така, долу-горе в този контекст има... Иване, ти какво беше направил в детството? Спомняш ли си? Да, аз бях направил, представих една история за... Сценарий, да. Сценарий за... Ивановата история... Убиеца на мечти. А, така. Ивановата история е изключително важна. Може така е, Кръст. Да скажеш накратко. Накратко беше, ставаше въпрос за... Не си я спомням детайли, наистина, трябва да се напъдам, но ставаше въпрос за отношенията с баща ми. Аз там нещо му обяснях как се кефа на някакви коли и той ми обясняваше как те не стават. Не мога да се спомня. Трябва да си я прочета пак да видя как я бях написал. Но фактически това беше. Нали? Аз се кефих на някакви неща, пък той ми обясняваше, че не стават тези неща и други неща. Добре, да не вълнува. Значи ще доразкаже, пък ти ще ме допълваш, ако трябва. Значи той разказва тази история, как нали, най-напред там, това е по времето след промяната в България, 89-та година, когато по питаците имаше такива дъвки бибитки, в тях имаше, точно така, и турбо, имаше и всичко, точно така. Картинки. Нали, аз се спомням по моите деца, които също събираха същите работи. Дъвка бибитка от циганките се купуваше, защото нали, вътре има картинки на коли западни, нали, естествено. И те се гледаха. После нали, фанката започна да колекционира такива колички, малки, знаете ги, спомняте си ги. И моите деца също колекционираха и трябваше да се купува там от еди къде си, еди после. И така нататък. А между другото, големия колекционираше колички, а малкият колекционираше войници. Те са във връзка с днешната сесия. Колекционираше войници и количките, примерно, дали единия караше тук с количките, другия цялата стая беше в тяхната стая беше във войници, батални сцени се нареждаха. Предимно от малкия. Само той да, големия по-малко играеше с теб. Така, че Иванката по-нататък разказва как нали, той е показал някаква количка, много хубава според него, на баща си. И казал, ето това виж каква хубава количка. Тате, той му казал, бе, не е това хубава кола, аз ти кажа сега каква хубава кола. И по този начин фрустрирал един вид неговите мечти за красиви неща.
смята Ванката. И обаче открихме други неща. И мисля, че този убиец на мечти, нали, стои, той не е баща му, той е част от Ванката. Той стои във всеки един от нас. И готов всеки един момент да ни кастрира относно фантазиите за хубавост. Даже го виждаме на световната сцена в момента. Дори подобно нещо. Така. Долу горе в такъв контекст течаха нещата. Между другото, тогава Милена участваше, Христова, която беше доста активна. Тя водеше всичките тези сесии. Основен такъв менеджер беше на техническата част. Тя беше представена на нейна история, която се казваше Проваления брак. Има го като филм, направен от нея. Той също се конкурираше за там призовото място. Един от трите филма, които отидаха на последната, в финалната част. И той касаеше за случка между нейните родители, които се развеждат по време на десетото. И тя през целия си живот носи в себе си тази травма и страха да ни сполети подобно нещо в живота. Ромина беше разказала всъщност появата на нея. Нали, това беше в семейството. Не. И в детството, при наред, Мария, ти сещаше се кой друг бе участваше, с какво беше неговото там? Спомняш ли си нещо от това, което другите представих? Просто въвеждам останалите в контекста на това, което, каквото се случи. Как се появи твоя сценария е неен. Интересното е, че тогава, понеже и Ромина, и Милена могат да правят филми, тъй като чуят сценарий, който ги докосваше, който им правеше впечатление, и имаха в себе си, вероятно, ресурси, те решаваха да направят филм. Милена направи по идея на Ромина такъв филм, а пък Ромина направи филм по идея на Мария. Въпросът е към мен, нали? Аз много се извинявам, късно се включих, но мисля, че малко така навлезах в... Да, бе, към тебе е въпрос. Да. Ами, вие го казахте много точно. Значи, ние случихме. Започнахме да случиме и точно това, че Милена беше много добре технически, Ромина вече беше много опитна и, нали, за това хващаха сценария и за това се получиха така тези първите неща, които след това, нали, аз бях много вдъхновена и затова започнах и аз да правя нещата. Нали, вас въобще не ви коментираме, защото, нали, вие си ги правите тези неща отдавна, да. И тя направи първия си клип, който се казва Романтичната вечеря по разказ на Йордан, който не участва. Да. Между другото, нали, аз не знам дали съм ви казал за Йордан, вие май знаете. Ами да, аз... значи това, което аз направих, предполагам, че същото е водило и Милена и Ромина. Мен ме е впечатлило нещо и съм усетила нещо много близко за мене самата и затова съм го направила, нали? Затова го хванах
И сега ще си призная пред всички, че малко съм бягала директно да направя за мене си такова нещо. Само че през моя клип и моя филм се виждат, че аз имам същите проблеми като това момче. Ето това се е много важно. И ние взаимно се лекуваме по този начин. Това се специално го отбелязвам това нещо, защото подчертавам го дебело, защото през този филм, който сега ще покажем след малко, всъщност автора му се лекува също. Да. През романтичната вечеря, като разказ на Йордан, Йордан е с разведени родители. Всички знаят, той не участва вече, имаме публична тайна, това, което ще кажа, не е нещо специално от неговия живот. Неговите родители са разведени, баща му живее в Англия, Йордан е младо момче, което 20 годишен беше тогава, който следва архитектура и същевременно е фитнес инструктор в работи като фитнес инструктор. Много интелигентен. Неговите родители са разведени, като бащата живее в Англия, а майката е тук с него. В един период от време разбират, че баща му има втори брак, паралелен на този, който има така в България, с жена в рускиня в Англия се оженил и там има дъщеря от другия си брак. При което, разбирайки това нещо, Йордан започва да се друса, да прави там такива изпълнения луди, особено когато е на друсан. И той разказа всъщност как са започнали неговите родители, как са се събрали, за да го създадат. Това на 1-8 декември те се срещат в Свищов, учат двамата и баща му предлага на майка му вечеря, на която всъщност се запознават, след като отидат правят секс и той се появява на белия свят след този секс. Йордан се притесняваше дали е искано дете или не. Там беше дълбоката дилема. Да, всъщност това му беше въпроса към нас. Дали той е желано дете и въобще дали има смисъл в неговия живот. С това момчето се заяви при нас. И защо говорим това нещо? Защото ето това Мария по-късно пък ни разказа, че тя прави романтичната вечеря по сценария на Йордан, но зад нея стои нейна скрита сцена, за която тя ни разказва до този момент. Айде, кажи сега, ако искаш. Значи едно към едно. 8 декември мъжът, с когото вече не съм, ме ухажваше по същия начин и въпроса, който зададе Йордан, много ме така засегна, защото същия въпрос може да ми зададе и моя син. Дали е бил желан? И може би това най-много дълбоко ме засегна, така и ме трогна, защото едно към едно копи-пейст беше цялата ситуация. Абсолютно с цветята, с романтичната, с 8 декември и след това вече любовта, нали, която продължи, която смятам, че е любовта на живота ми, въпреки че не се е развила по подходящия начин. Нали. Това мога да кажа към момента, не знам какво друго. Но просто мене много ме трогна това.
Просто видях себе си в тази ситуация. Тя говори, може би, година-две по-късно, казва това нещо. Една година или две, тя не ни е казвала подобно. Тя си направи филма «Романтичната вечеря», той отиде там, трите филма, този на Милена, на Румина и нейния филм, спечелиха там, имаше вътрешен конкурс, както сега, и те спечелиха, отидоха на конгреса, на това, което правим. На фестивала. На фестивала и трите се явиха там. Нали, но в този контекст, нали, на споделяне на сценарии се появи и сценария, който е по-късно на Мария. За куклите и пандълките. Обаче отбелязвам сега, ви отбелязвам да видите, че ето това, което е, нали, сега в момента ние не го правим това нещо, защото повечето от вас нямате такива способности, нямате развити такива способности да направите сами филм. Надяваме се, че по-нататък ще ги развиете. А може и да не ги развиете. Колаборация с друг човек. Както решите. Истината за това, което се случва, е когато човек направи филм, той тогава разбира какво е това. Вие сега частично се докосвате на едно, част от него, правенето на филм. Аз ако мога да бъда полезна и да мога така да вдъхнува някой, трябва да ви кажа, че аз 2 месеца живях с това 5-минутно ли, не знам, 6-минутно ли клипче, което се получи, вече не помня колко е. И се исках нещо да пипна, нещо да направя, нещо. Дори само с картината, само с говора, само с стиховете, по някакъв начин всичко да стане съвършено, така че както аз го усещам, така да бъде предадено. Нали? Не всеки може да го приеме това нещо, но аз живях много дълго време с правенето и вече докато не го изпипах, а до последния детайл, в смисъл такъв, дори запетайката, която искам да кажа и да ме разберат хората. Вече отделно, нали, кой какво разбира и кой какви проекции си прави, нали? Но за мене беше това един невероятен творчески процес. И както каза господин Рачев, значи аз хванах историята на едно момче, което е разказа, в същото време съм изцяло аз в тази история. Това го говорим, защото за куклите в панделките, сценария на Мария, обаче вие ще видите, че автора най-вероятно има подобни преживявания. И той проектира част от тях върху екрана, говорейки уж за Мария. А в същото време автора е напипал много големи слабости на автора. Тоест Румина, в случая Румина на мен ми е психотерапевт с това, което правиме. А в същото време, значи, това, което искам да кажа, е, че двете взаимно се лекуваме с това произведение. Да, и има много несъзнавани неща, които се случват. Да. За които не се говори, обаче, нали, по-нататък ще видите какво се случва най-вероятно, ако искат те да разкажат. Значи това е модул детство. Ето го детенцето, сега тъкмо се появява тук. Аз исках това да кажа, че много се извинявам и на Мария, на всички останали, но просто няма да успея, понеже мъжа ми не се чувства добре и няма как да я гледа и тя просто не ме оставя на мира, така че... Нека да се сяде детето и да слушаме. Просто няма как да участвам
Много се извинявам за поето. Няма нищо, нека да си хапва сето. Да, трябва да я направя за ядене. Разбира се, че я направя за ядене. Така че да, извинявам се на Мария. За това работя в момента, за децата, за детството говоря. Колко важно нещо е това. Не случайно е намесването на детето. Така, и в тези разкази за детството, Мария ни разказва нейната история, която се нарича за куклите и панделките. Сега обаче, преди да... Ако се спомняте, аз бях тогава, имаше сесия, в която ви предложих да си всеки да си покаже, да покаже някаква детска играчка. И да разкаже от името на нещо от детската играчка. Точно подробно се не се спомня. Обаче в този период Юрий е с неговата приятелка, още приятели. Не така беше, Юрий? Да. Yeah. И даже ще видите, ако той реши да каже нещо, че по времето на правенето на този разказ на Мария и обсъждането му, той направи един прелом в живота си. Може би ще си го спомня. Може би го е забрал, не знаем. Не, не съм го забрал. Ми ще дойдем до там. За да може да го разберете всичкото това, спомнете се за ваша играчка. Имате ли панджарно? Имате ли такава... Вече сме много навътре в процеса. Не сме на споделяне, вече сме започнали същинската част. Затова, госпожа Попова, включвайте се директно. Значи аз в продължение на темата и на това, за което всичко, нали, сега в момента ще говорим за куклите, панделките, аз мога да кажа, значи вие ме питате за любима играчка, аз нямах любима играчка. Аз мразех тези кукли, които са най-красивите. Аз ги имах най-красивите, но не ги исках тези кукли. Нямах любима кукла, нямах любимо нещо, с което да заспа. Просто защото ми ги подаряваха и защото моята приятелка ги нямаше и по някакъв начин такъв даже се чувствах и не... Аз даже ги подарявах моите кукли да си ги играят, да си играят с мен, с тях моите приятелки, защото те много ги мечтаях, аз не ги мечтаях, аз не ги исках тия кукли. Но все пак, за да загреят, спомнете се за някаква ваша играчка. Евентуално, има ли сте такава, няма ли сте нещо да разкажете за нея? Ами аз си спомням, че имах една единствена кукличка, може би в детската градина да съм била. И си спомням, че баща ми я купи и ми беше много приятно като другарче. Като че ли това беше нещото, с което някак си се почувствах не сама. А други спомени, да, майка ми не ми е купувала неща, той даже всичко пазаруваше, и храната, и дрехи, и веднъж си спомням някакво зелено тревисто поло, като ме донеси, и аз шок, но съм мечтаяла, защо моята майка не е като другите майки да ми купи нещо, да ми направи, както на една приятелка майка и винаги казваш, искаш ли за двете, ще ви ушим, ще ви оплетем там неща. И така, но тази кукличка ми беше един много мил спомен и това е единствената играчка, която помна.
Обличах някакви дрешки, едно такова лице, мекичко, мой цвят ли беше някаква, много приятно ми беше. Спомних се, да, за тези транзитния обект, когато, нали, детето да не е само. Аз си спомних, нали, на Доналд Уиникот идеята с това, че когато детето е изоставено от майката, има нещо, с което да се чувства не само. И преди малко, когато заговорихте за микса, защото на мен тази история изначално ми се искаше да чуя, да разбера нещо като чили зад завесата, някаква мистерия. Усещах някакво преплитане, както казвате, между Мария и Румина, и ми се искаше да чуя нещо, като че ли любопитството ме водеше, затова държах на този филм. И чувайки това вашата история, изведнъж ми излезе, да, внучката Вирая, господин Рачев, която Мария пък и е кръстница. Така че има сигурно някакъв такъв момент или превързване или нещо като общо, като идентично, така че виждайки моята внучка Ема сега, появявайки се като че ли за мен не участва, но пък може би Рая е някъде там с нас. Така че да, няма случайни неща и тези неща се налага да ги отбелязваме. Това са чувствата, които излизат. Малко корекция, само аз не съм кръстница на Рая. Просто присъствам на кръщението, но... А, извинявам се, аз съм се заблудила, че нещо... Кръстник е господин Рачев. А, добре, извинявам се. Но присъствам... Няма нищо, да, няма нищо. Просто искам да уточна. Добре. Това е нещо много важно, защото той всъщност е това, което ние влагаме като смисъл на кръстник. Да, може би и това, че пък Рая присъстваше и в Конституционния съд, и знамената, и националността. Не знам, може би така съм го свързала като някакво такова общо. Да, в момента обаче идеята беше да се спомням за детска играчка. Ами да, аз си свързах всичко да си кажа това изведнъж, което възникна едното след другото. Да, да, разбира се. Та няма случайно, всичко е велика причина следство. Ванка, ти сещаш ли се за твоя играчка? Под ранно такова, нали, ранно детство, ако говорим за това транзитни обекти, както спомена Мария и така нататък, може би тогава си спомням, имах една маймуна, която беше горе-долу колкото мен е голяма и аз много, мисъл, много се кефех, защото, нали, се си спъсне, аз едно не си сам, не знам какво и си спомням, че не знам, аз и нещо направих, сега се опитам да стете, но нещо разпорих ли, нещо стана, скъса се, бях много тъжен, обаче ми оправиха, разбира се, те някакви донапрени изпаднаха отвътре, някаква такова беше, това си спомням аз. Имаше драма в маймуната. Да, друг иска ли да сподели, сеща ли се, сети ли се за своя играчка някакво? Странното е, че аз изобщо не се сещам за никаква любима играчка. Тотално съм изтрила всичко от съзнанието си от този период. Не всичко, разбира се. Имам някакъв бегъл спомен, че баща ми по-скоро ми буташе колички и нещо по-мъжко, така като играчки, отколкото, нали, като за момиченце кукли. Но това е много бегъл спомен, даже не съм сигурна дали беше точно така. Наистина не помня да съм имала любим обект. Сега знам на моята дъщеря всичките любими обекти. Тя... Даже тук има един делфин, тя си спи с него, но това е нейното. Аз въобще тотално съм изтрила хард диска в това отношение. И това ми е пък чудно защо, не мога да си спомня. Може да изникне по някое време.
Да. Такъв друга тема е това, за която вероятно ще говорим по-нататък. Друга сериозна тема. На... Давид, кажете, ето Веско, Юрий. Да, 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 да не отнемам думата на някого преди мен, ако е възможно, се включвам аз направо. Добре, да. Връщам се всъщност в началото, господин Рачев, когато вие разказвахте за армията, за войничетата. Това е моята страст като малък. Чували всевъзможни. Гордо, защото сам съм спечелил всичко. Разплакал съм не един и двама собственици на стрелбища, заедно с баща ми, който много беше горд от постиженията ми с въздушната пушка. И него го молех, откъдето иде, когато се прибираше, дали от България, от чужбина, задължително по едно пластмасово. Дали ще е индианец, дали ще е каубой, дали ще бъде от историческа някаква фигурка от армиите и така нататък. И аз също организирах на килима в стаята си, устроивах боеве. Боеве страхотни. Чували с пластмасови войничета. Голяма страст, голямо нещо. Голямо чудо беше. Почти съм сигурен, че ги имам още някъде. Неизмерими количества. Абсолютно бях напълно привлечен от тези дребни фигурки. Наистина много, много, много ги. Много си ги обичах. Да, приятен спомен определено. Да, така че това е, съм горд, огромна колекция. Огромна. В тази връзка, може би по-късен етап, бих казал, ето, защото е пак на този принцип, но когато, защото имаше на времето, вие всички тук, разбира се, по-голямата част знаят, децата се играеха на топчета навънка в прахоляка. Гордо също, чували с пъсри топчета с всяква големина. Уникална колекция също. Начуване. Към това мога да добавя. Огромно удоволствие просто. Дори да не играех, обичах да ги вадя просто да ги гледам. Подреждах си ги и си ги гледах. Уникални неща. Отново спечелени в битка с другите в честна или някъде по стрелбищата. Да, но така. Живирите се. Ами, аз не си, ние тогава показахме ли си играчките преди време? Да, показахме. Ама те не бяха любимите, който намери. Да. Ами добре, значи са любимите, аз не съм разказвал, не си спомням. Имах, примерно, явно ние момчетата сме, имаме така, не знам какво е това общо, аз също... така организирах доста битки на килима вкъщи, обаче аз нямах войници и не знам нали на някой му се е случило. При мене войската беше от моливи, фолмастри, маркери, химикалка, най-силната химикалка срещу най-силния молив. Абе, голям бой. Фарчаха тапите на фолмастрите, кунг-фу. Нали, голяма игра. Това всяка вечер на любимото ми на килима, мекия под едно време ги знаете, като седна на големия килим и слагам цялата войска от ученическите ми моливи, маркери, пергели, всичко беше във войска. Линии, най-малкия бие, най-големия. А като вече, това беше като игра. А вече като играчка, значи любимото ми, което не съм забравил и мисля, че още е живо, без едно око, половин ухо и така нататък, е едно мече. Чичо ми 90-та година живееше в Канада и ми беше донесъл тогава това мече, което беше с копчета, нали, го натискаш и то пееше нещо, говореше.
и един камион тир, такъв американски, с дистанционно. Ми беше донесъл. Това са ми останали като запечатани в съзнанието, защото за това време, 90-та година, дистанционни в България нямаха и телевизорите. И просто това беше уникално изживяване за мен с тези играчки. Чичо ми просто тогава беше, нали, чувствах го като голям човек, защото ми е дал тези неща. Нали, движех този тир в хола и мечето пък пееше. За тогава бяха нечувани неща, невиждани. И много така аз съм ги запомнил. Това са ми така любимите играчки. Първите, най-хубави така за мене, тъй като аз като малък нямах играчки. В смисъл, не знам при момчета по принцип как е, нито съм бил пълен с мечета, нито с жирафи. В смисъл, нямал съм някакви такива неща. И единствените, които съм запомнил, са тези модерните електронните камиончета и мечета. После се появи една голяма мечка, с нея прераснаха големи тренировки по бокс, вече като тя колкото мен беше, голямо подмятане, борба, нали, е такива работи, но любимите са ми тези, камиончето и мечето. И мечето е още живо. Това са 20-90-та, 30 години. Без око, без ухо, шиях го. Зашиях му шапка коледна, му бях зашил при 20 години още. Зашиях му отгоре коледна шапка. И тя се мятана и то стана коледно в един момент. Голяма, голяма занимавка с това миче, 20-30 години. Седи за компания. То си е на дивана там 30 години и наблюдава какво се случва в семейството. Важно не е било. В смисъл, явно за всички е било важно. Просто някакси не е изчезна от дома. До ден днешен. Инвалид, но е там. Ами, значи аз ще добавя, нали, тази за Гълъбин, който батални сцени, както каза Ивеско. Батални сцени, нещо ме направо дика уникално. И то не може да стъпиш там вътре в стаята, защото, нали, то разрушаваш цялото това нещо. За един войник се ходи, еди къде си, ма там, еди той видял, ма не разбрал, нали, това се обикаля София, жестока работа. Но искам да ви кажа, да споделя за внука ми, който има един жираф, с който заспива. Жираф се казва Живко, подарен от сестрата на майка му. По-голяма е сестрата на майка му, има тя две деца други. И Живко е жирафче, с което той заспива. Го мъкне винаги като ходим по... където и да ходим, морята, там където отиваме заедно. Той го мъкне със себе, защото не може да заспива без него. Сега е на 12 години и малко след като навърши 12 години, преди един месец примерно, дойде тук в къщи и бяхме седнали на масата в кухнята. После аз обикновено след като обядваме пускам някакъв филм и изподеляме там във връзка с филма на Етикера. Обаче той седна на масата и още преди да изобщо от всичкото да е почнал целият ритуал, каза: а пак аз вече нямам Живко. И тъй, те другите по-не разбират такива. И викате, карай ти без ти си гнал на такива работи. Аз викам, защо е, какво се случи? И той вика ми, е така, ядосах се, вика, взимах и го нарязах цели. Оставих една част, обаче, вика, от крака му. И го бях го захвърлил, вика, изхвърлих го с цялата тази работа, обаче сега не можах да заспя, отивах се, взимах частта от крака му и с нея се спя.
И аз го питам някой да не би да ти е казал да те обидил, бе, защо го направите това нещо? И той почва да вика, не бе, не бе, я не ме занимай повече. И така. Така, това го добавям просто, за да може да се разбере това, което се случва в този филм. А между другото, понеже аз, нали, в случая ще съм обект на обсъждане, на анализиране, и сега много благодаря за този въпрос, който ми зададахте, защото аз до тук абсолютно демонстрирах, че ги мразя тия кукли. Обаче вие зададахте въпроса не какво мразим, а какво обичаме. И аз сега в момента се сещам, че на мене, въпреки тези кукли, които са ми били винаги под ръка, аз обичах едно тарелешче ешче, което беше гумено и беше 4-5 см, е такова малко. Нарича го Кемран и много, и насякъде си го носих с мен. И това сега се сещам. След толкова пъти, вече след толкова години. За което благодаря. Сега се сещам. Да. Не знам каква друга интродукция да направим или направо да най-напред да ви пусна това, което разказа Румина, и после самия филм, после ще говорим. Да, искаш, връзка, кажи. За интродукцията, аз преди да се включи имах възможността да видя въведението на Румина, между другото, към филма, да е записал във видео въведение. Много, много полезно и много ценно така да ме въведе в нещата, в тази връзка го казвам, много така ми хареса. Всъщност по този начин това беше така, както ще изглежда на фестивал, доколкото разбирам, тя се обръща към публика, към жури и така нататък. Да, всеки един от тях, включително и Мария, ако искаш Мария, ти можеш да кажеш. Беше направил такова въведение към своя филм. Разбирам, ясно, да. Да, абсолютно, аз съм за. Нека да го чуеме. И самата Мария беше направила такова въведение към нейния романтичната вечеря. Тя има изказване към този, нали, който ще видите. Да, тогава така го направихме, да. Така, обаче поне тя тук наживо, нали, най-вероятно се ще казва нещо друго. Така че и ви по-нататък, тези, към които е имал направен такъв филм, е добре да подготвите нещо, да го премислите и да го кратко, нали, в рамките на няколко минути, да може да кажете там нещо, което ще бъде в фестивала, който ще почне през септември, кажи ли, че 2 месеца, 3, нали, ще правим фестивал в понеделница. Аз съм абсолютно отворена за експерименти, за неща, които да опитваме, така че каквото, не знам, аз според мен е вие водете. Аз съм съгласна за как ще протечат нещата, аз съм съгласна. Ами другата седмица... Аз нямам никаква съпротива от тази гледа. Това ще обсъждам, как ще бъде самия дизайн на самия фестивал. Добре. Което би било редно да е малко по-различен от предишния. Да, то ще е по-различен, нали? Защото поне 10 филма ще има вътре. От тях 3, които спечелят, вие виждате тук крайния резултат. Те всъщност не са го виждали. Има запис на този фестивал, той е на дълъг. Ако искате да видим интрото, нали, да въведението от страна на Румина, то и аз като Веско го гледах тук пак на скоро време, сега за мен е много разбираемо. Ама тогава в напрежението и във всичкото, нали, тя го даде там последния момент, даже и не можах да го прослушам.
както трябва. И както виждате, тези работи трябва да се слушат няколко пъти. Ето сега се опитам да го пусна. Аз точно и това се опитвам да ви кажа, че ето дори с детския спомен след толкова години, въпреки че вече сме го коментирали, как изплуват нещата. Така че всичко абсолютно е полезно според мене. Абсолютно има много изтласкани работи. Аз не се спомням като Мария Попова за любима детска играчка, ама абсолютно нищо. Обаче се спомням, че имаме една фобия, която е от детските години, но се обясня защо е. Най-вероятно. И аз имам. Да, тя, някой ден ще можем през тези терапии, ще можем да го намерим. И да се излекуваме. Uh-huh. Толкова е силен. Това нещо ме блокира в определени моменти. И само много малко близки мои хора знаят за него. За някой може да изглежда смешно, за мен е ужасно. И така нататък. Сега обаче сме на куклите и панделките. И сега ще пусна интрото на Румина, защото така е било там на фестивала. Иначе, като че ли по-разбираем, ако го пусна нали, ако бяхме гледали филма и тогава го пусна. Ама, карай се. Кажете ми технически дали е това, дали добре се виждат нещата, защото по същия начин ще правим в фестивала. Миналия път е накъсано, ми казахте, че било виждането на клипа. Вероятно не съм натиснал нещо. Или ако е накъсано, можем да предложим на хората да го гледат вътре в групата. Нали, примерно, и след като го изгледа, че коментираме неща. Ето сега ще опитам да го... Хубаво да го гледаме всичките заедно, естествено. Ето е. Сега ще направя такъв опит. Само трябва според да... Мен, да, според мен е най-добре някъде да се качат филмите и всеки да си ги гледа от някъде. Защото така, тук през Zoom са много тежки тези файлове и засичането почти неизбежно. Добре. Ами така ще до голяма степен зависи от интернет връзката на хората, които го гледат, защото този човек, който го гледа, има слаб интернет, той няма да може да го види като хората. А ако е качено някъде, то нали, за да почне да може да го гледа, то буферира там, сваря определена част от файла и така нататък. Добре, хубаво, чудесно го казваш това нещо. Следващата сесия, точно тези неща ще обсъдим наред с другите, нали? И тези технически проблеми, за да видим как да ги избегнем. И да опитаме, ако спрем всъщност и микрофоните и камерите, да можем някак си по-добре чувам. Що Ванка така, че те са тежки файлове и няма да могат да... Нищо, дайте да пробваме сега. Обаче, ако той казва, че това е неминуемо, нали така, можем да предлагаме на хората те да се... тук да си стоят, да минат в Facebook групата и да изгледат този клип. Нали така? Да. Еми, трябва да пробваме, да. Нали, затова сме тук. Нека да пробваме. Сега най-напред ви предлагам да пробваме тук да го видим всички. Или поне началото, ако искам. Онова не знам дали няма да разконцентрира нещата. Вижте сега, киноизкуството, както ни се казваме тук, нали, за там психолозите, ни се казваме кинопсихология. Да, аз нарочно настоях да бъде кино, защото киното не е само филм. Това е процеса, нали, на участие на много хора. Освен това, то е и залата, то е и този контекст, в който се състои това изкуство. Нали, цялата групова динамика, нали, накупуването на билета, на влизането, на ритуализацията, нали, част от процеса вътре в играта. И за да запазим този по-широк периметр, нали, за собственост, затова сме го написали кинопсихология.
иначе можеше да сложим някакви виртуални там работи, нали, т.н. По-нататък, може би, някой от вас с по-младите хора ще го модернизира, нали, наименование. Но за сега, нали, за да запазим този по-широк периметр, затова е кино. И е хубаво ето този процес, нали, на гледане, на участие на хората, който го наблюдавам, нали, сега. Тук, ако някой от вас излезе, влезе или едва, сега ще го видят всичко. Но дай информация на този, който води за груповата динамика. И за това, за което не говоря повечето време с вас, но, нали, професионалистите знаят колко е важно това нещо. Сега на Юрия това не му говоря нещо, но като приказано, сега тук той ще почне да разбира. Когато участва там в неговата фирма, нали, ще почне да прилага този поглед, който имаме ние за нещата. Погледа за групова динамика, следението, какво се случва вътре в групата. И така, правя опит да видим през Zoom дали това ще бъде успешно. Сега тук има едно за оптимизация. Явно не се чува добре, нали? Изключително зле. Почти не се чува, картина няма. А не виждате никаква картина ли? Картина няма и звук вече няма. Тоест чува се откъслично, но абсолютно неразбираемо. Не, аз го спрях сега звука и нещата. Но картина... Сега как пробайте е? Пробайте пак. Моля? Все така. Добре, сега ще го спра и ще опитам наново. Сега вижда ли се нещо? Виждаме Румина. Появи се, да. Сега вижте дали се чува. Във вторият международен психологически филмов фестивал тръгна. На 9-ти да. Конгрес по психология. Казвам се Румина. Засичали? Насичали или гладко тече? Прилично. Тръгна много добре, пуснете го, да. Ние ще ви кажем, ако ви тичам. Добре, да. И жури. Във вторият международен психологически филмов фестивал на 9-тият конгрес по психология. Казвам се Румина Рачева Бауърс и съм автор на филма За куклите и панделките. В следващите няколко минути ще си позволя да ви въведа в процеса по създаване на този филм. Интересното за курсът, филмът на моят живот, и това, което се случва по време на нашите психодраматични сесии, е, че имаме възможността да се замислим върху уникалността на емоциите и вътрешните ни процеси, които са толкова важни, колкото и финалният продукт, който следва да бъде представен на вашето внимание. В хода на сесиите на нашата група, в които разглеждахме задълбочено случай от детството на всеки участник, открихме, че нашата психика има тенденцията да разкрива и подбира за интересни тези специфични неща, които отговарят на мисли и чувства, асоциации и минали преживявания, криещи се в подсъзнанието ни. В тази връзка,
Решението ми да се заема с направата на филма за куклите и панделките по разказ на Мария беше на латентно ниво. По време на психодраматичната сесия, в която обсъждахме случая от детството на Мария, голяма част от участниците в групата стана свидетел на моята свободна асоциация, която се прояви много ясно в края на сесията. След като десектирахме историята от детството на Мария, моята асоциация беше тази за процеса по създаване на Франкенщайн. Замисляйки се сега, осъзнавам, че не толкова случай от детството на Мария потикна мисловната ми дейност тази насока, колкото разкритията и асоциациите на останалата част от участниците в нашата група. И така, по начина по който се роди идеята за Франкенщайн, се образува идеята за самият видеоклип. Веднага след като приключи сесията ни, в мен остана усещането, че асоциацията ми не беше напълно разбрана и усвоена от самият автор на разказа. Може би вследствие на това, че разказът бе травматичен сам по себе си или заради вътрешния цензор, саботьор, съществуващ не само в Мария, но и във всеки от нас. Вследствие на всички тези събития се роди идеята за създаването на клипа. Изгаряше ме желанието да обясня и оправдая асоциацията си, която в последствие бе подкрепена от тези на други двама участници – Йордан и Юри. Затова се почувствах напълно способна да се захвана с въпросният видеоклип. Въпреки, че постигнах първоначалната си идея, а именно да представя и обясня асоциацията си, клипът пое известни дози сугестии и критики във Facebook страницата на групата ни. Осъзнавайки нормалността на тези реакции, аз реших да продължа да преследвам целта си, докато успея да я докажа пред всички останали. Така се роди идеята за вторият, финален вариант на видеоклипа за куклите и панделките. Чрез процеса по създаването на клипа, от подбирането на подходящи музика, снимки, цитати и така нататък, до самият превод и озвучаване, терапевтирах себе си на няколко нива. Това се случи несъзнателно, в процеса на творене, но сега, минути преди да представя клипа, разбирам и оценявам нивата, през които преминава всеки автор, преди да представи творението си, а именно. Този експириенс ме потикна да преодолея вътрешната си несигурност и да уверя себе си, че съм способна да убедя дори най-съмняващият се в красотата на този вид творчество, макар и първоначално не пълно усвоено. А в следващите няколко минути се надявам да успея да демонстрирам пред вас, зрители и участници, как създаването на филми е ефикасен метод за психотерапия, тъй като ни предоставя уникалната възможност да проектираме вътрешните си страхове върху екрана. Нищо от това нямаше да бъде възможно без градивната критика от моите съучастници, която ме насърчаваше да продължа да се боря за одобрението и подкрепата на останалата част от участниците в групата и съавторите на този филм. Сърдечно благодаря на всички, участвали в сесията за куклите и панделките, както и на инспирацията ми за този кратък филм, а именно авторът на разказа Мария. А сега предлагам на всички вас, зрители, участници и жури, да се потопите в крайният резултат. Приятно гледане!